И задръкапа на всички от YouTube, аз съм Пепитована Крупчина. Це е Source. Тук до мене. Тук до мене Георги Гадеров. Гошо прото, да. Така, днес сме в по-различна постановка, така че... Yeah. Играем някакъв измислен мап тук. Ранкет. Топа то вече е ранкет, баровци. Днес сме по-различна обстановка, дами и господа. Ми, некъде 20 и некое. Чакай, аз тук даже не забелязах, че мога да се купуват и оръжие, сериозно. Аз ще игра с скаут. Като копеленца. О, ти си с моя тим. О, значи снимаме заедно днеска клипче. Не, но едно в едно. Винаги като тебе. Оф, тия клипове къде ги снимахме другите, не съм ги качвал грам. Но той Гошо не снима, иначе обещал да пича. Да, той има PlayStation 4. И не се отделя. Опа! Какъв хедшот. Да, в Dust 2 видя колко съм. 3000 точки. Your name, а къде е? Той ме слаб това, бе, брат. А днеска сме на тъмно. It's easy, it's level squeezy. Така, че си сложа тъпата. Слушалка. Нека се нагласим за гейминг. Тома келна като някакъв гей. Гошо ме обижда. Лаптопа ми не е загрел толкова много днеска, защото ако загрея лаптопа, вада много малко FPS в играта. Така че не е много окей. А. Да. Нека да се стегнем, защото ние сме срещу Гошо буквално. В момента сме срещу Гошо. И какво ще направи той Гошо прото? Аз ще играя в среда да ми пука, брат. Също ще те разпукам. Аз съм 75. Аз те взимам по 5 демична. Куршум. На колко си? На колко? Значи имах да се киля 3 минути. О, това клипче го кача, днеска не ми върви.
Гошо, са да не ни заобикараш курвенските да ни играеш. Той, аз съм горе. Ма кой да види? What the fuck? Гошо, ти си бахти нубе. Съм е, брат. А, само ако си ме заобиколю, ще е бъпгъзва си малко. Да, да! Аре, стига, бе! Бах ти гейловете! Нупчета мръсни. За то наше ще ви вземе. Гошо, тъпата мърша от някъде паш за обиколи. Ти контртерорист ли си? Гош, от някъде те киля, сори, брат. Фак. А, между другото, забрах да кажа, това е коледен маратон. Ще правя, това е последния клип за тази година, който няма. Нали, Гошо? Ще завърша, нали, за тази година с тебе. Както ние почнахме, значи от последния ми клип до сега сме само снимали с тебе. Усещаш ли го? Само аз и ти, никой друг. За двама без друг. Сега ще те убия, копеленце грозно. Много те мразя на CS, когато ме убиваш. О, нова графика, между другото, служих на CS. Кажете как върви. О! Да, нови скинове. Е, даде! Човек, това не е честно! Не, днес ще е по-дълъг клипа, го, защото, нали, коледен маратон. Нека да към 20 минути ще е клипчето. Аз ще кликна тук. Кемпа като гей. Аз съм на 3. I'm camper, camper. Да, Гошо, винаги опитваш ти да ме убиеш, ма нещо не ти се получава, грозен гей. Забърх да си взема оръжието. Фа! Защо не ми дава? Кемпер, кемпер. Да, накрая, брат. I'm camper, camper.
А днес сме в по-различна обстановка, както виждате. Сори. Един отгоре, един отдолу, един отстрани. Аз отгоре ти влезох. Върху главата ти закачих. Аз взех ти 20 HP. 23 бърка се. То само ако ме убиеш, мъга майка. Педерас. Педерас, треснахте ме. Леле, Гошо идва. Гошо педал. Върнах ти го, е, гей. Опа, ланга, пинга лаги. Видяхте, Гошо, какъв е нуб. Никога. Аре на то мап, де! Аз ще завърша поредицата си на то мап. Гей! Аз си взех АВП. Оф. Хора, няма да продължим поредицата на Need for Speed Underground. Сори. Е, стига де! Деле. Точно аз. Къде го знам? Браво, Шоу, много си добър. 1 HP. Защо не мога си купа оръжие, мамка му? Да бе, нещо не ми даваш. Той ми е взел АВП-то, също ме до майката. Той ми е взе АВП-то и сега мисли за много велико, но нещо не му се. Аре, стига бе, топа, как чакари като някакъв гей. Гошо, те ни убиват! Ими точно това ще правим сега, брат. Ими аз съм за тебе точно. Спокойно, брат. Мамка му дебе. То се прави на нещо на много отворен, маде да видим. Стига е! Аз вчера пробвах да снимам един клип. Клипа само ме разбиват. Даже не снимах. Тонал ме дразни. Ми аз имам $50, брат. Майка ти, темпорчето също видиш. Букук. Гас.
Букук мръсен долен. Ай най-накрая. Гошо, нати го на тебе, мен не ми трябва. Ако искаш. Ай го е то пае с АВП. Бах ти гея мръсен. Готово, готово, аз го убих. Вече няма да се представяме с това АВП. Гошо, искаш ли АВП, аз на мен не ми трябва. Чакай. Аз ще взема М-ка. Аз съм 13 кило, 22 умирали, фак. Аз няма да пиша ръта. Нали ще го играем? 11 минути още остават. Ей, Гошо, вземи кило, гей. Ай, сура от него избрах. Гошо, ти тъп ли си? Взех АВП. Това си е моето АВП, защото аз си го спечелих и ти го дадох. Чупек! Ми... Това ще от нас. Весели празници... Така... И честита нова година всъщност. А ние го снимаме, нали, преди нова година. Днеска е 31-ви, нали, Гошо вече е 31-ви, буквално. Вече е 12 часа, ма ние играхме на 30-ти, буквално, ма... Така че, весели празници от мене, до другата година. Ще се видиме някъде след 1-2-3 седмици. Така че, чао на всички!